Здравейте, уважаеми приятели на Бутонките! Минути след като Левски не успя да победи Спартак във Варна и на така нареченото Корито завърши 0 на 0. Със сигурност мислях да започна с нещо лично и така ще го направя, защото през изминалите два часа, в които гледахме мача на Спартак и Левски, аз трябваше да бъда на националния стадион на концерт на Ещериан. Продадах си билета вчера, семейството ми е там, но аз съм тук в Нюструма на Дарик Радио, защото знам колко много чакате всички епизоди на Бутонките и моите и на Ники, защото няма как да ви накарам да чакате 3 часа, за да съм на концерт, на който признавам много ми се ходеше. И ми се искаше да започна така, като ви кажа, че не ми пука за концерта, не ми е липсал, слушам го от балкона на райото, чува се чудесно. И не ми е липсло, защото Левски е победил и сме си направили кефа, всички, които обичаме Левски. За съжаление, не се получи. 0 на 0. Аз слушам концерта от балкона, а вие най-вероятно сте се ядосали в голяма степен, защото когато Лески завърши наравно където иде, айде може би извън Разград и да речем двата поиски стадиона, равенството не се приема добре. По-скоро Лески загуби две точки, отколкото спечели една. Да, Лески най-вероятно ще остане на първото място и след този кръг, но много рано да гледаме класирането. Кеф е, когато Левски е първи, Фактно и изключително трябва да правим каквито и да е генерални изводи и сметки. Така че след един доста здрав матч срещу сериозен отбор като Спартак Варна, нулевото равенство за мнозина, които не са гледали до боя и за тези, които са го гледали, до някъде изглежда логично. Естествено, Левски може ще спечели, пропусна да го направи в края на първото пореме, когато бе в Подем. Ще се опитам да анализираме по традиция онова, което стана. На стадиона на Спартак във Варна. Накрая ще припомня и онова, което се случи миналата семица, това, което се случи и през тази цялата семица, защото излишният шум на тема къде ще е дербито между Лески и ЦСК, кога ще се играе. Прехвърлянето на дербито сме месец спора пред. Отново за турмузи всички, които обичат и двата отбора, между другото и сини и червени, вместо да се концентрират върху двубоите, които има да играят, виждаме и какви са им резултатите накрая. Дали е съвпадение или не, няма как да кажем, но съвпаденията в българския футбол никога не са случайни. Разбира се, това изобщо не е причината Левски да не започне добре мача срещу Варенския Спартак. За мнозина, които не следят отблизо българския футбол, със сигурност Спартак Варна едва ли звучи сериозно и ще сбъркат, защото е новак. Няма нищо общо с това, че е новак. Първо Спартак Варна е марка за българския футбол и слава богу, че е в елита, защото е отбор с огромни традиции, празнува преди няколко дни своята годишна Спартак. Една 100 годишен тим и е много хубаво, че се върна в елита, за да видим пълен стадион, за да видим отбор, който играе в футбол, за да видим отбор с фенове и така нататък. Огромно синьо присъствие по трибуните и днес. Цяла варна залята в синьо. Говорих с много приятели, които бяха на, на стадиона. В Крайна сметка две промени в стартовия състав направи Станислав Генче след слабата игра на Халфовете, градивните Халфове на, на Миделя Мастриш Тухебър. Сега пузна състав, който с ръка на сърцето си признавам, че и аз бих пуснал. Говорих си с мои колеги през и, и им казах, че според мен... А, Евертон Бала трябва да играе зад нападателите. Аз го казах май и миналия епизод на бутонките, защото той има добро подаване. И защото там скърцат и Джимили и Марин Петков, аз бих пуснал Евертон Бала там, не като нападател, за да играе Тиале Сколев и Сангаре. И Станислав Генчев направи точно това. Като до него пусна и Фадига. Признавам си, че аз бих направил също. Само, че не се получи отново в пълна степен не се получи играта на Левски в нападение така, както им си иска на феновете, а и сигурен съм и на треньора, и може би на футболистите, защото те са усетили това нещо. Левски игра а, непривично, не знам плахо, не знам сприхаво, използвам често тази дума на за старта на мачовете на сините, днес в жилти екипи, заради традиционните сини екипи на Спартак, но сините от София не направиха добри 20 минути, не влезаха добре в матча силните минути на Левски започнаха някъде след 25-30. В, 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 период, в който Левски пропусна да вкара гол, матчът висеше на един гол. Струва ми се, съгласите с а, тази теория, че който бе вкарал гол, ще да е спечели. Левски там пропусна да отбележи, имаше няколко положения. Имаше един шут на Майкон от ляво, вратара спасило от малък къгъл. Имаше два удара с глава, единия Кристиан Димитров не го покри късмета. Вратарът не мръдна, но топката буквално облиза Лявата стрича града. Има удар на цунами. Имаше едно леко мелев, което не успя да добави топката Алес Колев. Две-три влизания на Сангаре. Със сигурност пропускам някой друго положение. Но там Лески игра така, както трябва. Защо трябваше да чака 25-30 минута, за да играе силно само до 45-та? вече отговори е на треньора и на футболистите. Сините влезаха добре през второто по време, направиха едни не лоши 15-20 минути, някъде към 65-70 минута чух моя приятел и колега Стефан Стянов по Дарик да казва, че Лески е натикал. Спартак Варна и мача влиза в фаза, в която вече очакваш, че по-силен борше ще вкара гол. Спартак се видимо се е поуморил, нищо подобно. Последните 15-20 минути пак бяха за домакините. Соколите бяха по-активни точно тогава, когато Лески трябваше вече да покаже на Спартак, че е дошъл да го победи. Не успяха Лескарите да наложат волята си в последното и да им кажат, ние сме дошли да ви надвием, да ви пречупим и ще ви вкараме гол. Не го направиха това. Най-вече за рипсата на футболни аргументи. А, да си го кажем честно. Генчев направи очакваните смени и извади тези, на които ним вървеше и играта. Евертон Бава можеше да бъде пробван според мен в нападение, защото не беше толкова зле. За да запази схемата, Генче го извади и влезе Джимили. Джимили ми ще стори леко крив един кадър на резервата с Явно не му беше кеф, че оставя резерва. И като че ли влезе и леко сърдит на терена. Нищо абсолютно. Влезе към 60-та, 65-та минути и не направи абсолютно нищо. Той е футболист, който може да даде изненадата. Той е футболист, който може да направи това, което прави на Левски, но го прави епизодично, в един-два мача и си казваш, браво, после два-три го няма. Мнозина се шегуват, че как ще играе дживели зависи от това как се е събудил и как му е тръгнал деня. Свое нравене и днес явно нямаше ден, не се получи, смяната му отида на вятъра. А като халосни патрони бяха смеите, днес, защото и Марин Петков влезе и не направи нищо. Късно се пои Фабио Лима и там някъде приключи. Той го е много изпусна от последните матча заради контузия. А, и, и така напред, Левски не, Левски не излееше добре. Левски излезеше еднообразен, Тромав, а, нямаше хитрия пас, нямаше паса, който да изненада. Всъщност, повтарям го от първия кръг, въпреки някои гръмки победи, които вдигнаха на крака, сините фенове и създадаха тази. Уфория. За мен големия проблем продължава да бъде един градивен хаос с своето подай и се умори да го потърям 15 години. Липсва ми Дарко Тасиски този профил. Като го видя на резервната камейка си каза, днеска да влезе все два пъти ще подаде така, че и Сангаре и Алес Коле да вкарат. Сангаре беше активен. Нямам идея защо по-често го държат на десния фланг, защото като отиде на левия веднага, поведите му стават по-добри, но му липсва последния пас. На Герена няколко пъти, когато трибуните, правеше перфектни асистенции, макар и влезал късно като резерва. И днес му липсваше последния пас. Това най-много на левски. Последния пас. Този пас, който ето ти да вкараш гол, ти казва на гол майстора. Алес Колев рядко влиза в кадър, страшно много енергия, хаби огромно желание, огън излиза от очите му, бори се, не получава добри топки. Факт, може би на него най-мо липсва човека зад гърба, който да го извежда на гола позиция. Но е факт, че играта на Алес Колев не спори. Не само този матч. Миналия матч на асистенция, но като цяло след гола в третата минута не можа нищо да се твори, така че може да бъде изваден и той от време на време, защото до тук се статут на несменяване при всичките ми симпатии лични към Алес Колев, но симпатията отпада защото гледаме кое е най-доброто за Левски съм сигурен, че и Генчев така разсъждава, няма как да е иначе разбира се. Да не пропусна, че вратаря Матей Маркович се завърна на вратата на Левски, може би, докато гледате бутонките, ако не му мине котка път на Пацо Андреев, момчето ще стане вратар на Фейнор, ще излезе да позира с фанелката на Нидерландския грант. Холандския грант, така съм сикна цял живот да казвам. Фейнорът е марка, трансферът е престижен и за Левски, и за Пацо Андреев. Да всичко да е наред, нека да не слагаме каруцата пред коня, да си мина прегледите, да си подпише, да позира. Ще видим, че всичко е станало така. Да му пожелавам успех, а от тук нататък Левски ще има те, Марко и ще трябва да търси вратар. Има колко е днес, 31 август, има една семица Левски да си намери вратар до затварянето на трансферния прозорец, ще плаща пари за някой или ще търси после свободни агенти. Левски ще има нужда от още един стабилен вратар. Марко днес, каквото имаше направи, не беше поставен под огромно напрежение. Отбраната се справи на Левски, продължава да ми изглежда разсен и леко недодяван а, вандеркап. Като за Нидерландзе два-три пъти я изигра странно. Место подаване прати топката в тъч. По-тромав е, по-бавен по е. Отново силни минути за Кристиан Димитров, макар че сбърка един-два пъти. Вандер Кап излежда разсеян и първи кандидат да бъде заменен от венецуелеца Макун. Защо той не играе, дали е... не го питат Генчев. Надявам се следващия път да го попитат Генчев какво става с Макун. Ако не се лъжи, повикан сега и е за националния отбор на Венецуела, но той не играе. Явно, че му липсва подготовка на вакса. Дали вече е на защото Надявам се той да внесе още малко а, и сигурност в отбрана и да внесе онова, което продължава да липсва на Левски, защото ако са а, последното подаване пред гола, липсва и първото подаване. Липсва онова, което а, Хосе Кордова беше а, в Левски и правеше. От него да тръгне атаката, много често от стопарите тръгва атаката, макар и при система 3-5-2. При двама централни стопарите се явяват основни, които от тя, те решават на къде да подат топката. Към опорния хава пред тях, ляво или дясно, към централна пата. А сега Лешки заради издишащите халфове, отново Охене бе навиш, там макар, че си изкара много рано жълт картон и увисна, но Охене пак държеше нещата. Пред него там е големия проблем на Лешки. Двамата полузащитници, от които се очаква атаки. Проблем продължава да бъде играта по фланговете, защото притиснати от съперника, както стана в Разград, макар кваста на Лодогорец да е много по-голямо от тази на Спартак Вара, но и днес притиснати от нападателите, двата Халбека не могат достатъчно напред да, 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 се класират, да се пласират и да подадат. Майкон го направи веднъж първото по време, стреля, слежа в кара гол, а Аудир тръгна два-три пъти, не точи подавания, нямаше въздух да направи нещо повече и се брак в играта. Така че този отбор те първа се е намества. Признавам, че Генчев иска много упорито да наложи тази система. Мнозина чувам и мои познати казват, добре бе, защо пък по не потне, пробваме с 4, да пробваме 4 и там разновидно е 2, 3, 1, 15, 16 и така нататък. Аз оценявам, че Генчев е решил отбора да играе така и го учи. На този отбор му трябва сто пъти казва, много време и търпение. Сега има международна пауза, ще има футболисти по националните отбори, но не са чак толкова много. А, днес само отбелязвам скоба, че двамата проекто национали, Алекс Колев и Остреща Ахмет Ахмедов, двамата на паттери повикани от Илян Илиев, бяха абсолютно обезличени. Ни Ахмет, ни Алекс не се видяха на терена, те ще играят за национална двор на България следващите две семици. Тези две семици са много важни. Някои отбори ще ходят на Лайга, и други ще получат по-голяма почивка. За Левски тези две семици са изключително важни, защото този отбор има нужда от обиграване този отбор има нужда от а, да започне да достига нивата на обиграния отбор, в който футболистите буквално знаят с гръб къде е съотборника им. До такава степен са се усъвършенствали. Тогава ще може да играе с лекота това, което иска Генчев. Трябва време. Естествено, че а когато си завършил на равно, макар и със сериозен отбор като Спартак Варна, остава огорчението, че не си победил, защото феновете, каквото и да си говорим, феновете си гледат класирането, кефи Мелевски да е първи, този отбор трябва да се бори за шампионска титул, да изрази желанието, да изрази увереността, но и да защитава с. да, да подплатява с сериозна игра. И за да кажем, че е много рано, те първа ще си играят, дори този кръг утре Водогорец играе в Черно море. Нищо чудно е Водогорец да готне солена морска вода от тима на Илян Илиев, защото Водогорец не играе блестящо, макар че се класира в Лига Европа. Ако Левски ще се гони с Лодогорец да им докъде ще издържи, защото пак ако Лодогорец иземе мачовете, които има а, отложени, ако ги вземе и трите, както често го прави, Левски отива, ако не се лъжа, на пет точки още от сега, да видим дали ще ги вземе. От също има тежки мачове. А Левски има три поредни гостувания след гениалното решение на Футболния съюз да се разменят не 8 и 10, а 8 и 12 кръг. Говорихме много, няма да го повтарям тук, защото и по Дарик Радио пуснахме едно видео тук в същия канал, където пускаме бутонките на сайта ни Disport.bg. На 20 000 души изгледаха това видео. Онзи ден спорихме и с Ники Алесандро, с Валио, с Стефан. Коментирахме тази тема. Ам... Ще пуснем тези дни <къкък> в сайта. Ще пуснем и едно остановище, защото а, видях с очите си документ. И когато сме готови да потвърдим всичко от това, ще го пуснем. Но мога да ви кажа със сигурност, защото го видях, че и Футболния съюз, и всички отбори, които са замесени да играят на Националния съюз, там домакинстват, защото не е само от ССК Слав, има и други отбори, са уведомени много рано и много коректно от съответните инстанции, че прести ремонт на Националния стадион. Много отдавна се е знае от това. Който съм сигурен, ние го говорихме по райето, сега съвсем а стана сигурен. И ще, ще пуснем, най-вероятно, когато сме готови, искам да го направим така материала, че да е като хората издържан, за да не ни гръмнат от някъде, но надявам се, опонявам, да го прочетете в диспорт, само го анонсирам, за да видите, че ни правят на маймуни. Футболния съюз просто ясно и точно трябваше да си каже. И нямаше, признат грях не е грях, или е половин грях. Могаха да кажат, ама извинявайте, проспахме ситуацията. Ние сме ново ръководство, бляхме, мислихме за море, европейското ни а, отлече вниманието и да измисля там някаква глупост. Бехме се напили на нека банкет, което може би е най-вероятната причина. И забравихме, че затварят националния стоил, за да дирижираме елементарно жреби и да няма тази тъпотия сега. Защото цялата работа се създаде ситуация, в която синята и червената общност бръмнаха, и стрещяха, мислят, карат се, смятат. Значи салески ще има три гостувания, ама път се се да има повече време за подготовка с новия треньор. Факт е, така е, никой не мога го отрече. Тома ще е добър треньор, видяхме какъв, как е научил да играят Спартак Варна в футбол, дали ще успее червените от София. Вече това само бъдещето ще покаже, защото тук Томас си е правил и селекцията. И само една скоба, че се влизам от тема в тема, но за да видите, че Спартак Варна може да е новак, но горе-долу същия пазар като Левски, десният бек на Левски Алдаир, беше харесан от Спартак Варна. И Алдаир беше трънал за Варна при Томаш през лято, когато Левски го взе. Най-вероятно е надцакал малко офертата, но подобни и ние същи футболисти гледат двата отбора. И е, е нормално да излежаха толкова равностой. Днес разбира се, Левски е с по-добър бюджет и, и, и трябва да го показва на терена, ама не всеки път се случва, за съжаление. Така че, от цялата работа в футболния съюз на съска, от тъпотията на футболния съюз от некадърността, бяха насъскани по стара българска традиция сини и червени, за да се избият помежду си да се спорят по социалните мрежи, а един и същия отбор да си печели и да си върви без проблемно напред. Днес за съдята няма да кажа нищо, защото много говорихме за съдите Георги Давидов, ако не се лъжа, явно имаше стра... само ще отбележа, че може би имаше страшно спешна работа в Велико Търново, откъдето е. Родо ми най ратно живее, защото от сърцето му се откъснаха 5 минутки допълнително време в края на двобоя. Първото май една даде, второто 5, при положение, че някъде към 50-та минута вратара на Спартак Варна си връзваше връзката на обувката му се развърза, той трябваше да си махне ръкавиците, това не е лесна работа и поне 2 минути си връзваше връзката на обувката. После Баоренски, ако не е сължил Спартак Варна, Два-три пъти падаше на тревата, чудеше се колко е контузен, лекуваха го дали да влезе, дали да излезе с пести и той някъде минимум 3-4 минути, бяха направени много смени, но явно съдята имаше изключително спешна работа, защото свири на секунда, когато Лески получи един фал в центъра на терена и се очакваше да, из, да изсипе топката към вратата на Ванянския спартак, Спомен Георги Давидов а, просто колата го чакаше запалена, някаква компания. Той си знае кой го е чакал, да не влизам подробности, че ще мога стане беля, Представих, какво мога го чака, за да бърза. Така и даде края. Рав него устройваше съдята, иначе другото няма да му търсим косури, макар че ако се гледаме, там пак имаше едно две бутания на Сангаре, но не това е проблема. Ще кажете топа, ако го беше дал от фал, палецки ще еха да скочат и да вкарат гол. Най-вероятно нищо нямаше да направят от ТОАФА, фал, защото достатъчно показаха Ялова игра днес, за което говорих целият епизод, но това не значи да не го дадеш тофал. Да се бие в последната минута 95-та, да надуеш свирката и с спринт, да се прибираш и си вика супер, ай, една чара, оправите се, не съм вязви нога, ама това е менталитета на съдиите, защото преплитаме футболния съюз и мача с Левки. Защото Гонзо ще да вика сега съдиите и пада им се кара. Какво да се кара? Те са доказали, че не стават, че са хванати от... Знаеме от кой така, че дълбоката държава е там. Георгия на Гонзо, защото получи много упреци, заслужени, струва ми се, от общност. Много остра декларация на Лески през тази семица. Гонзо има единствения верен ход. Да кара така, както той си знае, да маха много хора в футболния шиус и да слага нови хора. Дълбоко се съмнявам, че ще му разрешат да го направи. Защото съм сигурен, че ако зависи от Гонзо, не съм го чувал от много отдавна, но ако съм сигурен, то офис тук ни е гостувал и в студиото сумата и пъти добре познавам Гонзо от малък, от му ден в Лески. Сигурен съм, че ако зависи от него, той ще басти със Сумът и хора. Ама тия ед го издигнаха, ще му дадат ли? Опасявам се, че няма да му дадат. И затова, онзи ден, Стефан Май го каза в студиото на радиото, нещата излежат около българския футбол, като дините, отвънка червена, всъщност отвътре червена, всъщност отвън си е зелена. И мита за синото БФС е рук на здраво, защото отново, каквото да си говорим, Лески беше предсакан на тема дербито и сега то ще се играе некъде. Отидахме при Бискитите злат несен. Место да се играе сега и така, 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 така. Спирам две семици пауза. Прекрасна работа за Генчев и компания да излезат по-добри, защото има две гостувания на 48. Няма да има дерби. Разбрахме, ще си играе с ЦСК 48. То па е дерби. Някакъв кавър, кавър версия в Бистрица. После се гостува на Славия. Срещу Левски всеки играе най-силно. Където играе Левски винаги има екшен. Еуфория сред домакински отбор. Никой няма да те бави. Това е ясно. Много се надявам в тези две семици отбора да поизбистри играта си в нападение. Да играе по-стабилно, по, по увереност по-е и най-вече по-резултатно. Защото тези амбиции, които има Левски, са чудесни, но в крайна сметка се иска и малко подплата. Спирам до тук, на балкона, докато си чакам моите хора да дойдат и да се пребърат с тях, ще послушам концерта, на който не бях и за който много ми искаше да ви кажа, че не ме яд, че не съм, защото съм гледал хубав матч, появява на Левски, но не всеки път се получава. Не се ядосвайте толкова към сините фенове на отбора си. Отбора заслужава подкрепа, треньора, отбора ръководство заслужават подкрепа. И се надяваме да видим а, и по-добри, и най-вече по-резултатни, и най-вече по-победни следващите гостувания и изобщо двобой на сините. Сега се наслаждавате на играта на националния отбор. Тя винаги е великолепна. Тръгваме да се класираме на световно първенство, Така казаха казах от футболни жужда, така казаха шефовете. Така че ще загърбим тези ниски клубни страсти, ще се възвисим и ще очакваме българските лъвове да направят първите две крачки към световното в Америка, па след две години, който доживее, да си спомняме за онова американско лято вече не с носталгия, да викаме, бе, къде са тия. Е ги задминах на тамари българския футбол към светли бъдини, воден от новото ръководство на българския футболен съюз. Благодаря ви, че днес ни гледате.